Сега ще ви покажа хора как се вдига темпо. Не се правя на емо, брат, създава моето демо. Не ти харесва песента, защо я пускаш, бе, Педро? Възкаря се от пътя ми, не ми пречита шак. Като не ти харесва трака, що го пускаш пак? Май се сбързо трак, че бавно и хубаво ви размазах. Аз това поисках, постигнах го и ви намазах. Отново ще продължавам, брат, я бързо да суфлирам. Като не стане нещо както трябва, не се нервирам. И пак продължавам, батка, римата да разкъртам. Нали за това съм роден, да го правя, да се превъртам. Направих този трак специално заради конкурса и ви показах как всеката ще ви раздруса. Имам още муза, имам и рима бърза. Тук ще си почина малко, че нещо много се обърза. Ето ме отново, трака почина си доволно. Рапирам си добре, наистина десно си произволно. Докато се решеням, не пия алкохол, безалкохолно. Мисли си, ще се справям добре и се чувствам много доволно. И това, че пуша кошче, не толкова долно. Казах ви преди, че обичам кошче безалкохолно. Не се правя на луд, спирам до тук. Ще отида да изслуша един голям парен чук.